Здравейте, приятели! Днес продължавам с подготовката на нашия празник на Севлиево с един чизкейк. Първо слагам бисквитките и ги блендирам да ги направя на трохи. Ето така изглеждат. След това добавям маслото, орехите и трябва да получа едно лепкава смес, която лесно ще се сложи за основа на нашия чизкейк. Ето, притискам с чашката, за да оплътня, за да не става рунлив. След това прибирам в хладилника да стяга. През това време си пасирам тиквата с малко джинджифил, индийско орехче и канела повечко, защото много обичаме. Отново блендирам. Тиквата я изсипвам в една купа и продължаваме с крема сиренето. Използвам обикновено, не маскарпоне. Захарта слагам при крема сиренето и отново блендирам и получавам бялото кремче, което слагам към тиквата. Предварително разтопения желатин добавям към крема и разбивам с бъркалката, за да стане гладък. Изсипвам върху вече стегналата основа и заглаждам с помощта на шпатула, лъжица, за да се получи долу-горе гладка повърхност. След това прибирам отново в хладилника да стегне и когато стегне, правя декорацията. Аз поръсих с канела, сложих една тиквичка, която си сътворих, и чипс от тиква, който направих в фрайера с помощта на картофо-белачка. И ето как изглежда моя чизкейк. Благодаря, че гледахте. Да ви е сладко!